Така, уважаеми колеги, започваме последната 11-та лекция по методи за творчество 1 и ще кажем един цитат от Дьорд Поя. Първо да поясня кой е Дьорд Поя. Това е американски математик от унгарски произход, живял дълги години в Америка и написал най-интересните книги за математиката. Защото знаете, че част от хората, не голяма част от обществото или от всеки един випуск харесват математиката и им се отдава, но има доста хора, които не харесват математиката и не им се отдава. И фактически Дьорд Поя е написал едни от, да кажем, две от книгите му са свързани с това как трябва да се преподава математика на ученици в средното образование и тази математика да е разбираема за тях и да им бъде интересна и полезна, най-важното. Той е написал: но учителю, за какво ни е това? Тоест, ако в момента във вас възниква някакъв въпрос за всичко това, което сме правили до този момент, тази дисциплина, другите дисциплини, по които сте били обучавани, трябва да знаете, че е имало някакъв план и този план е изисквал да учите тези неща. Възможно е ние като съставители на учебния план по промишлен дизайн да не сме напипали абсолютно всички елементи, които са ви необходими. Но повярвайте, опита, който имаме и като обучение, и като практика, мога да твърдя, че нещата, които ви поднасяме, са едни от най-добрите, които може да получите в областта на дизайна. Но ако искате да успеете, вие ще трябва да се погрижите да учите допълнителни неща, да развивате творческото си начало, да развивате талантите си, да придобивате нови знания и нови умения. Да повторим нещо, което казахме преди около 4-5 лекции. Светът е измислен. Всичко около нас е измислено и произведено от хората, с изключение на самите нас и природата и животните около нас. Тоест, ако сте в едно помещение и не виждате навън, трябва да знаете, всичко в това помещение е измислено от хората. И най-важното, някои от нещата са измислени достатъчно добре, други от нещата може би не са измислени достатъчно добре. И най-важното е, винаги ще знаете, че новите неща, които ще се появяват около нас като продукти, предмети, идеи и така нататък, ще бъдат измислени от хората. И най-важното, вие също ще станете част от този екип, да го наречем, който ще измисля неща. Ще измислите неща в областта на интериорния дизайн, в областта на графичния дизайн, ще измислите неща в областта на транспортния дизайн, продукт дизайна и така нататък и така нататък. Ще измислите неща, които ще бъдат красиви, ще бъдат добри като продукти и ще бъдат купувани от хората, които имат нужда от тях. Да кажем няколко думи за метафорите, тъй като доста често коментирахме тяхното участие в предизвикването на реакции от дясното полукълбо. Фактически метафорите са спусък към подсъзнанието, сгенериране в дясното полукълбо на асоциации, насочени и свободни, и пораждане на спонтанни гирлянди от вериги, от произволни метафори и асоциации. Примери за метафори с различна сила, забиващи се в подсъзнанието. Снопово оръжие. Не го знаем какво е това оръжие, но самото наименование поднася метафора. Облак на Орт, кутия на Пандора, демонът на Максуел, грохналата слава, край на тъмнината, проект, листата на живота, пир по време на чума, на лъжата краката са къси, поговорка, пътища от миналото водещи към бъдещето, само мъртвите са видели края на войната, време е подвижен образ на вечността. Така че използването на тези метафори ще ни помогне да атакуваме дясното си полукълбо и да извадим онази информация, която си мислим, че сме забравили. Да кажем няколко думи за система Норло. Може да не съм по-умен от другите, но аз имам метод. Това е казал Рене Декарт, живял в горе-долу 16-17 век.
и да разкажем за система Norlo. Система Norlo е създадена, перманентно актуализирана и обогатявана, системно предлагана и прилагана в обучението и творческата практика през последните 40 години в Русенския университет, като основа за ефективно, креативно и иновационно мислене при обучение на студенти, бакалаври и магистри и докторанти от различни специалности. Перманентно и системно развивана и усъвършенствана с най-новото познание за кортекса и невронната мрежа, за мисловния процес, креативността, творческо съзидание и иновативността и изобретателство. Тя формира плеяда от таланти, тласкайки интелекта и прогреса към достойно бъдеще, моделира нова генерация от творчески и хуманно ориентирани умове и знание в подиндустриалната епоха. Система Norlo е за развиване на креативно-инновационно мислене, разглеждан като една сложна метасистема, обхващаща множество системи и субсистеми, модели и масиви, като най-съществена от холистичната и синергична гледна точка система. Създадена е от или компилирана е от професор Никола Орлоев, който е основателя на Катедра промишлен дизайн, основателя на обучението по дизайн в Русенския университет и дългогодишен ръководител на Катедра промишлен дизайн. В момента е пенсионер, продължава да пише книги и да твори в областта на... Извинявам се, трябва да се върна малко. Система Norlo се състои от три елемента, като първи елемент това е егоцентрирания хексагонален модел на творческото мислене. Второто е семантичен кръг на виртуалните образи или така наречения семантичен кръг. И третия елемент това е комплексен модел за решаване на проектоконструкторски задачи на три нива на творческата професионална компетентност и знания. Универсални, оперативни и стратегически. Като обучението ни се сблъскахме до този момент с семантичния кръг, имате задача, която трябва да решите. Коментирахме и егоцентрирания хексагонален модел. А третата част ще бъде разгледана в дисциплини през следващите семестри на обучение, като няма да бъде наблягано изключително наименованието, което казваме тук. Ще бъдат споменавани отделни елементи, като морфологичен анализ, синтез на функционални структури. Ще говорим за използване на съществуващи принципи на решение, усъвършенстване на нови принципи на решение, създаване на нови принципи за решаване на задачи и така нататък. Да кажем няколко думи за най-значимите и влиятелни живи мислители, така наречените Management Gurus на съвремето, според рейтинга на The Thinker 50, като съответно тук в тези таблици хората, които са посочени са до 2013 година. Важното е да се каже, че на всеки две години от 2001, включително до 2019, през всеки две години става гласуване на сайта The Thinker 50 и се избират онези хора, които са оказали най-голямо влияние върху ума на хората, като почти няма политици. Ще откриете обаче професори, учени, икономисти, юристи и така нататък. Дори сега ще пребера таблицата и ще споделя екрана си, на който ще отворя този сайт The Thinker 50. Само секунда. Да, ето го, The Thinker 50. Сайта е thinkers50.com, 50 изписано с 50. Съответно има рейтинги. През 2019 година на първо място са W. Chan Kim и Рене Малборн. Това са тези хора. Описано е с какво се занимават. Това са инвеститори. Роджер Мартин съответно занимава се с стратегии, правителствени, демократичен, капитализъм и социална иновации. Най-важното за тези хора,
че не са политици в дадения момент. Това са хора, които са професионалисти и най-важното, това са хора, които все още са живи, когато е проведен избора, тъй като в момента, в който тези хора починат, те не могат да бъдат включени в тази класация. Съответно, тук ще откриете хора, които присъстват почти във всички класации от 2001 до 2019, като се оказва, че са проведени 10 до сега такива класации. Съответно, Даниел Пинк е много интересен учен, който се занимава с стимулиране на креативно и иновационното мислене в хората, стимулиране на дясното мислене. Присъства от самото начало в класациите, никога до сега не е бил на първо място, но важното, че винаги е бил в челната десятка, което означава, че това е един човек с постоянни идеи, които все още оказват влияние върху световното мислене. Съответно, тук са описани всички хора, които са включени в класацията, някои от тях са били избирани и на предходни години. Сега ще превъртим малко, за да попаднем на, примерно, ето го Майкъл Портер, и ето го Даниел Пинк, който е бил на 11-то място през 2017-та. Доколко си спомням, Даниел Пинк го имаше и в класациите по-напред, но за сега аз ще приключа тази работа. Ще премахна споделянето на екрана и ще се върна в презентацията, тъй като презентацията ми свършва до 2013-та. Тогава през 2013-та, когато погледнете, ще видите, че Клинтън Мак Кристенсен е на първо място. Той е бил на първи през 2013-та. Фактически през 2001-та е избран за номер едно на Thinkers 50, Питър Дракър. За всички тези хора е събирана информация през годините. Ревностен последовател на тази класация и на хората, които участват в тази класация, е професор Лоев, и фактически това, което виждате на екрана, е негова компилация за хората, които са включени по някакъв начин. Ако разгледате тези имена, ще попаднете на Стив Джобс, ще попаднете дори на сегашния президент на Съединените щати, който обаче е включен като бизнес лидер, а не толкова като политик. Така че в момента той няма да бъде включен в тази класация, ако има нов избор, който ще бъде през следващата 2021 година. Така че тук се казва, че в периода до 2013 година 137 човека са били обявени за The Thinkers 50, което означава, че това са хора, които някои от тях са били повече от един път в тази класация, други може би са починали, трети са изпаднали от класацията, но това са хората, на които целият свят вярва. Така че ако желаете да правите едно проучване, бихте могли да отидете в този сайт и да погледнете кой с какво се занимава, дали някой от тях ви харесва, да видите какви книги са написали. Имайте в предвид, че книгите на повечето от тези хора са имат издадения и на български език, не само на английски. С какво се занимават тези хора? Занимават се основно с проблеми на цивилизацията, еволюция, глобална икономика на знанието. И в този слайд под тази тема са изброени всеки един от хората, които работят в тази област. На второ място са организацията Растеж, развитие и бъдеще. Третия отрасъл, с който се занимават хората, това са проблеми на съвременния менеджмент. На следващо място идва бизнес и предприемачество, бизнес мислители, маркетинг,
тук влиза и Филип Котлер, който се явява законодателя на маркетинга или човека, който е описал най-добре и фактически думата маркетинг, да я дължим на него. Шестата група, с която и шеста тема, с която се занимават мислители, това са организационна корпоративна култура. На седмо място идва човешкия фактор, ролята на хората, на лидерите, на сътрудниците, на партньорите. Осмата тема, по която се работи от тези хора, това е креативност. Девета тема е знания, организация на знанието. На десето място говорим за хора, които работят в областта на иновациите, стратегии, стратегемология. 12-та тема, това е лидерство. И фактически това са нещата, с които работят тези хора. Да припомним и скалата на нетворческите и творческите художествени решения. Трябва да се стремите да стигнете в скалата на творческите художествени решения, които са професионално творчество, творческо откровение или творческа находка и най-ценното гениално творчество или божествен шедевър. И запомнете, няма такова нещо, като ама на мен ми харесва, мисля си, че е добре, така май е добре. Правите нещата само така, както си мислите, че е перфектно. Разбира се, че вашето перфектно и перфектното на вашия колега ще бъдат различни перфектности, но не трябва да си позволявате, ако вие имате талант, да решавате нещата наполовина. Защото това е така наречения умствен мързел. Избягвайте да отивате в зоната на нетворческите решения. Избягвайте осиновеното творчество. Не се занимавайте с отместено творчество. Избягвайте аматьорското или незначителното творчество. Ефтин трик и ефтино творчество. Не крадете от другите хора. Не твърдете, че нещо е ваше, ако вие нямате принос за създаването му. Когато използвате чуж труд, не се притеснявайте да споменете автора. Ако сте използвали някой за ваша да го наречем муза, използвали сте го за нещо, което той ви е стимулира в ума ви, не забравяйте да го посочвате. Посочвайте неговата работа. Казвайте, всичко, което съм направил по тази тема е благодарение на един кой си човек. Споделяйте, ако сте взели някакъв текст, откъде сте го взели, от коя книга, от кой сайт сте го свалили. Напишете го. Няма срамно. Помнете, че ако вие не напишете при създаването на вашите творчески решения, не напишете, че ще използвали нещо от други хора, то означава, че вие твърдите, че това, което сте направили, е изцяло ваше. Ще има случаи, когато вие ще правите такива неща, така че в бъдещата си работа се стремете винаги да бъдете ето тук в тази зона, най-високата. Да кажем за така наречените нива на професионална компетентност. Те биват три типа. Това са широка компетентност, конкретна компетентност и специална компетентност. Като можем да приемем, че широката компетентност се получава на базата на образованието, което човек получава в средното и в висшето образование на ниво бакалавър. Конкретната компетентност отива евентуално и придобивате, като работите по определена конкретна тема, примерно работите в областта на дизайна. И специалната компетентност е свързана с това, че вие поднасяте информация само за точно определена част от да кажем от дизайна. Занимавате се с транспортен дизайн, занимавате се с интериорен дизайн, занимавате се с екстериорен дизайн, занимавате с графичен дизайн, с веб дизайн и така нататък. Ставате специално компетентни по дадената област. Фактически всеки един от нас може да има широка компетентност в няколко области, може да има конкретна компетентност също в няколко конкретни области и да има специална компетентност за точно определени неща. Фактически всеки един от нас
може да бъде да има повече от една такава кула, която е разположена в тук на лявата картинка в презентацията. И съответно да кажем как се получават тези компетентности чрез обучение, съответно университетско обучение, учебни дисциплини, изпити, оценяване, където преподавателя какво да преподавам, за да го науча, студентът какво трябва да знае, за да си взема изпита. Широката компетентност включва резултати, трансфер на знания, информация на ниво широка компетентност. Но това всички го могат. Посегателство върху чужда интелектуална собственост и плагиат. И това масово се прави. Тогава ние трябва да се стимулираме и да отидем към някаква конкретна компетентност, който включва обучение, самообучение, формиране на перманентен вкус към знанията, продължаващо обучение, обучение цял живот, придобиване на нови знания, създаване на нови знания, интензивен трансфер на знания на ниво широка конкретна компетентност, създаване на иновации, гарантиращи на настоящето и най-близкото бъдеще. Съответно, възниква едно вдъхновение, което активира разума и интелекта, формира стратегическо мислене, на какво да се самообучаваме, дефиниране на висока дръзка цел, идеи и проекти на живота ми. И отиваме в специалната компетентност. Това са стратегически знания. Това е много специализирано обучение и самообучение. Стратегически области по собствен избор на творческата личност. Придобиване на знания и стратегически знания и опит. Създаване на нови знания, интензивен трансфер на знания, разширяване на нови научни области, пионерни решения, изобретения и открития. Когато стигнете на ниво специална компетентност, в един момент разбирате, че по тази тема вие може да общувате и да обменяте мнения с твърде малко хора, тъй като твърде малко хора ще бъдат на вашето ниво да познават тази тема по начин, по който вие познавате. Да кажем няколко думи за техниката белене на глава лук. И то най-важното е не самото белене на една глава лук, както е дадено като пример, а влизането в същността на проблема. Какво се представлява един проблем и как аз бих могъл да го реша. И тогава ние ще преминем през беленето на глава лук, като на следващия етап това нещо може да бъде поднесено за всеки един проблем, с който се сблъскваме. Първо, задаваме си въпроса, що е лук, луковица? Какво знаем за лука? Или колко много знаем по темата проблема лук? Видове и сортове лук и спецификите им. Основно физико-химически и механични свойства на лука. Показатели за годност на лука. Възпроизводство на лука като растителен вид. Второ, какво има вътре в лука? Трето, сфери на приложение на лука. Описание на структурата на една луковица. Защо луковицата няма плътна структура като картофа, рябата и други? Все още растящи и развиващи се основно под земята. Структурата на луковицата и особености при изграждането ѝ. Защо лукът винаги има точно определен, а не произволен брой люспи? Лукът като химическа лаборатория. Защо се твърди, че лукът е биоакумулатор и естествен антибиотик? Защо суровия лук е ядивен, но се препоръчва да се консумира в ограничени количества? Пето, защо беленето и рязането на лук поражда парене и сълзене в очите? Как може да се намали и избегне това парене и сълзене? Шести въпрос. Заболявания по лука и луковицата. Що е сипкаво меко гниене? Лукова нематода. Мана по лука. Лукова муха. И защо при някои форми на заболяване луковицата само при луковица само отделни люспи изгниват, а останалите не? Агротехника на лука като растителна култура. И отиваме към задача 8 от курсовата работа. Зададен е, тук е фактически описание на самата задача, след това ще ви покажа няколко примера, които вие можете да разгледате след като свалите презентацията ми и бихте могли да придобиете представа как се решават тези задачи, освен всичко, което аз ще кажа в лекцията, освен всичко, което е казал колегата Кичуков, когато ви е показвал как се решават и са решени тези задачи. Така че ще изчита задачата. Зададен е набор от 30 фигури. Като се спазва мащабът, в който са изобразени зададените фигури, форми и композиции или групи от елементи, да се синтезира минимум по една производна на тях модификация с помощта на набор от основни евристични операции. Важно да кажа,
че може да решавате задачите по два начина. Първият начин е да използвате таблицата, която съм ви дал, и в лявата страна е изходната картинка, в дясната страна посочвате вашето решение. За да решите обаче задачата, ще трябва да приложите точките, които са малко по-късно ще изчета. Сега да направя още едно пояснение. Първият начин е да решавате в таблицата, която съм ви дал. Имате в електронен вариант тази таблица. Имаше я в диска, който ви дадох в началото. Ще споделя, ако е необходимо, и Word файла, за да може да си извадите таблица и да работите. Втория начин е, вземате лист А4 и залепвате в някои от ъглите, в горния ляв, в горния десен, долния ляв, долния десен, изходното изображение. А балансирано поставяте вашето решение в този лист А4. Не трябва картината ви да бъде много голяма и да стига до краищата, и не трябва да бъде прекалено малка, за да не се вижда. Така че, когато изобразявате вашето решение, ще трябва да разположите така изображението, че то да изглежда балансирано и спрямо листа, и спрямо изходното изображение. Изискванията към вас. Модификациите трябва да се получат като спрямо всяка една от зададени 30 фигури се приложи задължително по една главна евристична операция при следните условия. Предоставя се на свободен избор. Спрямо коя фигура, коя операция се използва. Всяка една от основните евристични операции може да бъде използвана като главна само еднократно. Т.е. спрямо зададените 30 фигури трябва да бъдат използвани минимум 30 различни основни евристични операции. До ново синтезираната фигура се записва кодът или кодовете на използваните главни евристични операции, както и името на автора. Предават се само оригинални крайни решения, т.е. тук не може да заимствате. Ако заимствате, ще трябва да преправите и да го нарисувате или да го изобразите сами. Недопустимо е използването на взети, готови крайни решения като кражба на чуждо авторско право. Нямате право да използвате директно чужди работи. Да, може да прилагате евристични операции върху тях, да ги обработвате, да ги преправяте, но директното им използване е забранено. И това са примерите. В лявата част е изходното изображение, в дясната е отговора, който са предложили колегите. Виждате, тук изборът е бил много добър. Давали са ни възможност колегите под предходни години. Част от тези неща вие си ги видели, тук са само синтезирани. И виждате какви резултати са се получили. Да, тук няма изписани, но ще трябва да напишете кода, примерно с буквата К. Значи първо ще напишете евристична операция, после ще напишете групата, от която и след това номера на самата евристична операция. Ако аз пожелая, бих могъл да отворя списъка с евристични операции и да проверя дали това решение отговаря на описаната евристична операция. Въпреки че да не забравяме, че тези неща са доста широки и фактически като описание, така че лично аз няма да ви оспорвам избора на евристична операция, но ще гледам изображенията ви да бъдат максимално естетични, да бъдат красиви, да отговарят на условието, да откривам връзка между двете. Но не забравяйте, че имате три вида елементи. Имате графично-символни, имате културни форми, имате абстрактни. Най-лесното е преминаване от културна в абстрактна или културна в графично-символна. Съответно, не изпадайте в буквализъм, т.е. тук откривате някакъв кламер или безопасна игла. Не го прилагайте, защото тук, ако се загледате, ще видите и някаква надупчена фигурка на човече, ще видите някаква лодка и така нататък. Откривайте елементи, които съществуват, и тяхното изобразяване. Съответно, тук решение са едно на друго. Ето това дърво, появата на човече, фигура на човешко лице или сто, появата на жена върху дърво. Припомням ви пак отново думите, които ви казах преди няколко лекции. Старайте се, ако не знаете къде е границата между еротика и порнография, по-добре не правите, не рисувайте, не изобразявайте еротични елементи, тъй като може да попаднете много бързо вместо в еротика да отидете към порнография. Така че, когато използвате голи тела, така се
стремете да ги направите или питайте и другите хора какво разбират, какво откриват, какъв смисъл виждат. Не отдавайте само свое собствено виждане върху нещата. Други примери. Тук това е изходното изображение, това са отговори, които са дали колегите. Съответно, отново имаме тялото на жена, което също може да бъде открито в изходното приложение. Някакъв кораб с перо, превърнато в кораб с листок вместо платно. Човек, някакъв елемент, някакво действие, случка, нещо се случва и така нататък. Следващите изображения. Отново имаме изходното и отговор, изходно и отговор, изходно отговор, изходно отговор и така нататък. Ето часовника, може да имате тези неща. Кръгът като решение, пръстена като решение и така нататък, и така нататък. Да кажем няколко думи и за основните качества на личността. Необходими за ефективен, креативно-инновационен мисловен процес. Какво трябва да развивате в себе си? Този фундамент е изграден върху масив от 25 основни личностни креативно-инновационни качества, които всяка творческа личност трябва да освоява, научава, експериментира и прилага, като ги актуализира, развива и усъвършенства в рамките на своята програма за самообучение през целия си живот, така нареченото Lifelong Learning Program. Първо, наблюдателност. Трябва да виждате нещата. Умение да се задават въпроси. Умение да се възприемат проблеми. Разпознаване и ясно формулиране на проблеми. Независимо мислене. Симулантност. Педикаторност. Интелектуална мобилност. Освобождане от твърдия контрол на шаблонното стереотипно мислене. Логическо мислене, принципи и похвати. Тръгване от верни предпоставки. Осъзнаване на господстващите и поляризиращите идеи, ярко въображение, евристичност, изграждане на хипотеза, формулиране, апробация и оценка на хипотезата, самоорганизация съгласно принципите на синергията, самоорганизираност и самодисциплинираност на личността, методичност при решаване на задачи, прилагане на подходящи стратегии при търсене на решения, прилагане на адекватни методи за анализ и синтез на нови решения, планомерност при решаването на задачите, вземане на решения. Принципи на научната организация на творческата дейност, презентация на собствената личност и на резултатите от творческия труд, комплексно прилагане на масиви от креативно-инновационни качества, бърз рефлекс, бърза и бавно гледай края, психологическа нагласа, включително трайна мотивация, трябва да бъдете мотивирани. Себеотдайност до край, докато човек се научи да среже въжетата под думите на Зорба Гърка от книгата. Така, тук имам няколко неща, свързани с следващата лекция. Фактически аз ще споделя следващата лекция с вас в линка, в който имате. Давам ви един съвет да си свалите лекциите и всички неща, които се намират в папката, тъй като в някой следващ момент ще реша да прекъсна връзката или да преминувам папката или да направя нещо друго. Така че моля всички вас, които сте тук 13 човека, да се обърнете, да отидете и да си изтеглите всички лекции. Сега ще направя само проверка дали съм сложил и 12-та, за да мога да ви гарантирам. И след малко ще ви направя две презентации на по две теми и с това ще приключим самата лекция. Проверявам. Така, в папката, да, сега ще сложа и 12-та лекция, която няма да имаме, но да си имате като информация, който проявява интерес, може да я прочете. Така че фоновия линк, който ви дадох, преди време съм споделил в Facebook групата, ще може да погледнете. Сега ще споделя екрана си и ще ви покажа някои неща, които държа да ви покажа. Първото нещо, това е свързано с оптичните илюзии. Говорихме в една от темите. Искам да кажа, че тук всичко са изображения,
с изключение на ето тази картинка, която прилича на онова изображение, което мисля, че във втора или в трета лекция ви поднесох. Когато гледате това изображение, оставате с впечатление, че вътрешните елементи се месят прямо външните, но това е измамна визия. Същото се случва и с това изображение. Подобно предложение за визуална илюзия. Ако и задам въпроса, кое кръгче е по-голямо, лявото, ще го нарека оранжево, въпреки че малко е по-обито, и дясното оранжево, сигурно ще ми отговорите, че е дясното. За голямо така съжаление на тези неща, ще кажа, че двете кръгчета са абсолютно еднакви. Отново движение на фигури пред очите ни. Невъзможна фигура, която е изобразен само като 2D облак. Движещите се змии наляво и надясно. Тук, ако ви задам въпроса, линиите, които са дългите, дали са успоредни, може би някой от вас ще се опита да ми отговори, че не са успоредни. Повярвайте ми, успоредни са. Единствено използването на тези и хоризонтални, и вертикални линии създават усещането, че те не са успоредни. Отново усещане за въртене на фигурата и на елементите. Фигурите А и Б дали са еднакви? Вие ще ми отговорите, че А е по-малко от Б. Това не е вярно. Ефект за предаване на обем и сферичност, който е използван. Поява на фигури, които липсват. Въртене на фигурата наляво и надясно, това, което коментирахме за лявото и дясното полукълбо. Някои от вас ще виждат въртене само в ляво, други ще видят въртене само в дясно. Това е погледнато отгоре на дамата, а някои ще виждат, че се върти наляво и надясно. Ако погледнете лявата картинка, ще помислите, че черната и синята линия са успоредни, но се оказва, че това не е вярно. Успоредни са черната и червената. Отново ефект, при който поява и изчезване, но това е постигнато чрез белите и черните кръщчета. Фактически това е анимация GIF, който при появата на тъмните и светлите фигури се получава изкривяване, но в крайна сметка се оказва, че това не е вярно и това е само визуален ефект. Тоест, сивите, по-тъмно-сивите и по-светло-сивите си остават еднакви, не се променят като квадратчета. Отново невъзможна форма с използване на изобразяването. Отново един визуален трик и оптична илюзия. Ако ви попитам дали сивото под А и сивото под Б се различават и доколко, сигурно някои от вас ще си позволят да ми кажат в рамките на 50%. За голяма изненада А и Б са абсолютно еднакви като цвят. Ефектът от разполагането на фигури, които създават усещането за въртене, и виждате детето как изпада, а в крайна сметка се оказва, че няма въртене. Отново движение на точките и получаване на обемна илюзия. Тук трика беше появата на сиво квадратче в пресечните на белите линии, които имаме. От творчеството на Ешер, мисля, че имам още една-две картинки. Отново тук линиите са успоредни, плуването и така нататък са оптична илюзия и е свързана с възприемането на човешкото око. Оптична илюзия и отново тук имаме женско лице и още една фигура, която надявам се да откриете сами. Така че това е за оптичните илюзии. Имам и добра подборка за евристики. Сега ще се опитам да ги стартирам. Но първо ще направя едно търсене на картинките. Сега това няма да ви го показвам. Стартирам от ето тук. Важни неща, свързани с умението да
използваме елементи, които имаме, ето виждате плодове и зеленчуци, които са използвани като част за изобразяване, отново плодове и зеленчуци, неща, които са от природата прехвърлени към изобразяването, прически и така нататък. Ще минава максимално бързо през тези изображения. Отново ефектът с, ето тук виждате с изобразяването, създава усещането за изкривяване. Този ефект в този коридор, преди това имало голямо тичане на ученици, когато го изобразяват по този начин, децата започват да се придвижват от тази страна и са много внимателни да не паднат, така че е намаляло бягането на децата в този коридор. Различни начини за сглобки на дървени елементи, които могат да бъдат използвани. Получаване на ефекти от някакви намерени в природата неща. Създаване на храна, използвайки ето грозде и банани, създали езеро. Така че храните също могат да бъдат красиви. Салати. Бързо преминавам през тази тема. Много интересно писмо. Учителка накарала група сравнително малки деца да напишат писмо до Господ. Повечето били като тези до Дял Коледа и за започвали. Искам камион, кукла, робот. Само едно момиченце се написало. Цветята са ти се получили по-добре от хората. Господи. Или друг такъв пример за мисленето. Попитали едно дете какво иска да стане, когато порасне. Той казвало щастливо. И питаш ти казали, ама ти не разбра въпроса. Детето казвало, вие не разбрахте отговора. Използване на различни елементи в екстериорния дизайн. За разполагане на пейки, залягане, отново пейки, лалета под формата на възможност за отваряне и получаване на седалки, за почивка. Това са неща, които съществуват в областта на архитектурния дизайн, екстериорния дизайн. Изображения, свързани с елементи от природата. Тук имаме изрязване, през което през дрехите виждаме сградата отзад. Ще превъртя още картинки. Ето тук е една таблица, свързана, направена за герой. Някой от вас се беше захванал да прави герой. Всички тези неща, които ви показвам, ще разберете след години, че са много полезни и тези от вас, които вложат усилия да разберат как се правят, в край на краищата ще могат да ги използват в своята работа, да проучват нови идеи, нови задачи и да решават задачите по един творчески начин. Ето една задача, решена с помощта на предполагам Оливи. Това е направено, доколкото разпознавам, от хартийните кутии за съхранение на яйца. Ползване на метални, дървени елементи, неща от природата, съответно използване на съществуващи елементи и изобразяването и включването им в изображения. Виждате какви семпли неща могат да бъдат използвани, за да създадете своето изображение. Елементи от сладки бисквити, кибритени клечки, солети, опаковки за... Това беше опаковка за лекарства, да кажем, чаши, хоркови тапи. Това е много интересно творчество на един канадски художник, свързани отново с илюзите. Роб Гонзалес се казва. Виждате в ляво дърветата, вдясно преминават през усещането и през платната и стигаме до корабите. Тук имаме също ефекти. Деца скачат на легла, а долу дясно се вижда самолет, който лети над някакъв пейзаж. Езеро, небето с облаците и така нататък. Виждате как се преплита. Мост, по който върви влак в началото. Най-отпред е кула с от хора. Хвърчила и кораби, които се смесват в небето и в морето. Отново кораби,
смесване на елементи, виждате вода, хора, които са облечени в бяло, деца, които карат по пътека, в същото време сякаш карат по върху самите дървета. Вече се връщаме към различни предложения за интериорни решения, маси, покривки, отново маси, виждате какво творческо, какви идеи, и започвате да си представите какво е да притежавате даденото нещо, да го направите, да го измислите вие. А фактически трябва да се стремите към такива шедьоври, вкарване на дърво в някакъв полимер или пластмаса, съответно създаване на усещания, ефекти и така нататък, смесване на материали, смесване на идеи. Ето една маса, която е интересна. Друга маса, рисунка, използване на предмети, стари предмети, за да, да ги приложите в дома си. Фунии, лодка като легло, барабани като полюлей, столове като хранилки за домашни любимци, лъжици като лампиони, стара стълба като лавица, използване на стар термък като държач на чаши, метални елементи, оформени като сфера, рендета, пиано, старо пиано, пластмасови лъжички, ето тук показват как са изработени, използване на столове под формата на закачалки и на лавици, а също така и като възможност да бъдат използвани и като столове. Използване на колело като част от някаква мивка, стълба като лавица, предложения за използване на стари гуми и така нататък, и така нататък, и така нататък. Ще превъртя още няколко минути и ще се ориентираме към приключване. Такива неща може да събирате от интернет, ако някой му е харесала моята сбирка. Ще ви я предоставя, потърсете ме, по някакъв начин ще намеря и ще я споделя с вас, тези, които им стана интересно. Така че съм на ваше разположение. Ще спра споделянето на екрана и ще се върна към основната презентация. Ще приключа записа на днешната лекция.